Надявам се да сте доволни. И два много лесни въпроси, така че много хора от вас може би ще печелят. При нас са следващите ни гости. Нека те самия се представят. Здравейте, аз съм Маняка от Бургас. Здравейте, аз съм доктор Флекс от Бургас. Това са момчета, които днеска също са донесли техния дебютен клип, който ще може да гледате по ММ. Кажете нещо повече за този клип, на коя песен е. Въобще разкажете за себе си, тъй като не сте идвали друг път. Да, значи първо разкажем за нас. Ние сме бургаска група, от около няколко години се занимаваме с хип-хоп. Сега сме в лейбъл SGM Records, който е новия лейбъл. И там си правим нашата музика. Стила е гангстърски рап, нали, така, купунджийски също смесваме, готини работи правим, нали, по-динамични. Издарахме едно парче сега в компилация и на него направихме клип. Парчето се казва... Това е компилацията, ако не се лъжа. Нашето парче е последно тук, обаче не е последно. Така. Добре. Такова на гангста, да, направихме клип на това парче. Интересното, да, големи емоции имаше около клипа. През заснемането, нали, първия ден, който беше снимачния, то се развали камерата и трябваше да пращат. Да, съвсем сериозно, от София пращаха по автобус, пращаха нова камера, дойде новата камера и отиваме да снимаме, нали, снимахме го на плажа и там на едни графичи отиваме на плажа, заваля дъжд, ама пороен дъжд, ти казвам, и да правя ужас и после почваме да снимаме, нали, някакви ужасни такива метеорологични условия, половината кадра, някакъв пороен дъжд, такъв вали. Вие просто сте били най-големите късметли на света. Значи трябва да стане невероятен клипа, след като толкова пречки, трети път предполагам, че всичко става така нещо нормално, като за първи клип става нещо, колкото да се покажем сега. Добре, а вие албум? Нещо скоро? Подготвяме албум сега. Аз ние като събрахме с доктор Флекс преди една година заедно като група, ние преди това сме се работили, аз отделно съм работил и си имам много парчета, към 30 парчета вече имаме заедно направени. Те са на демо версии повечето, сега го презаписваме в студио албума и скоро ще излезе. Скоро не се знаете, от пазара зависи. Към 18-20 парчета ще съдържа. Нали? Къде ще бъде издаден? Смисъл? Кой ще го издаде? Да, SGM Records, те ще го издават лейбъл. Това е фирма на Аудио Видео, колкото да, така е. И те ще издадат албума, ще има два скита, интро, аутро, там другото ще е песни, стила ще е гангстърски рап, нали? И с купунджийските парчета вътре, така нещо по-комерциално. Добре, а вие... Двамата са от Бургас. Какви си отношения? Съседи сте. Сетих се, като говорихме за Бургас, какви са ви отношенията с другите бургаски групи? Много добре, не сме конфликтна група, разбираме се с всичките групи, там рап нация, работа, всичко, което лична бол, където бяха преди малко тук в студиото и те са от Бургас. Всичките групи са разбирани. Значи поставяте се против конфронтацията. Естествено, това всичко е за реклама, което се прави, нали? То е нормално, ама няма конфронтация. България е една хип-хоп, един как може да се делим, това е смешно. Да, не, защото вие казвате, че гангстерски стил рап правите. Това е ли свързано с конфликти, с убийства, с побойства, с престъпления? Ние си правим такова като нареждане. Това сега тази песен е много твърда, за да можеш да се завърти така. В смисъл правим за нас това е рапа, нали, който ние проповядваме. Гангстерски рап. Ма не е свързано с конфликти с някой. Да, разбирам. Добре, а хората как ви приемат? Имате ли участие? Радвате ли се на някаква успеваемост за сега? Преди да отидем в SGM Records като лейбъл, ние си имахме участие, пределно такива, нали, по училищни прояви, които имат там, празненства училищни, по бургаски такива, които организираха общината мероприятия. Така завъртахме по... Значи имате доста участие вече. Сега покрай SGM Records те завъртват работите и ще имаме още участие. Надявам се. Това е супер, значи да очакваме вашия албум, а сега скоро. Някой да поздравите, да благодарите на някой. Да благодарим първо на родителите си, второ на приятелите си, познатите, трето на рап феновете, защото то без тях нямаше никой от нас за тук. И това на SGM Records. Това е. Окей, ние ви желаем успех. Поздравя всички мои приятели, роднините ми, всички, които ме харесват и уважават музиката ми. Добре. Благодарим ви, момчета, желаем ви успех. Нека сега да видим вашия клип, после ще видим новия клип на E40, който е пресен тук в телевизията. После продължаваме с Наваса новините и Silverings и малко новини от България, къде, какви участия, какви групи. Гледайте.